Доста стабилна порция си се получи. Днес готвим с картите на Дари Миленова първата порция за детето, защото то си я хареса. Идеално за хора, които нямат много време за губене, но пък имат килограми за губене и искат да ядат здравословно и вкусно. В комплекта на Дари Миленова има включени закуски, десерти и основни, като най-голямия плюс е, че са изсметнати калориите. Много лесно можеш да сметнеш калориите, които хапваш на ден. Рецептите са бързи, лесни и изключително подходящи за хора, които имат забързано ежедневие и нямат никакво време за сложни манджи. До сега правихме омлета с спанак, който между другото детето го одобри. Сега правим баница, мързелива баница с овесени ядки. Както виждате, помощникът ми смело се включва, т.е. децата понякога сами могат да си сготвят храната. Това е втората порция, която беше за мен. Продължаваме с изпичането на баницата, която беше за следващия ден. А скоро ще ви покажа и как може да си хапвате сладко без огризения.